почти всяко едно нападение на гостите в бяло води до заплаха за вратата на Гае. Другият въпрос е, че обстоятелствата се стичат по начин, който не позволява на Гае да се намесва. Тук обаче няма как да го направи, защото Сид Клей изравнява резултата в 30-та минута. Страхотно изпълнение от левия крайен защитник на ЦСКА 1948. Поредно нападение. Много изгодна позиция. Още веднъж от тъч. Никой не проследи движението на Светослав Диков. Сега може да ви се сторят силни думите за скандалната игра на Локомотив София защита, но още веднъж трябва да се придържаме към това становище, към това определение. Абсолютно безхаберни действия от почти всички в червено и черно. Подобен гол от тъч не знам какво заслужава. Не обезпокоява ни стопката. Добър пас по ширината на игрището от Октавио към Стив Фуртадо, който подминава с огромна лекота Ивайло Найденов и центрира за човек в бяло. Гол за ЦСКА 1948. Радослав Кирилов от воле посреща лошо избитата топка и гостите правят обрата. Факт още преди да изтекло и първото полувреме. Вялата отбрана в червено и черно. Октавио игра не обезпокоява на стопката. След това Алан Диас се сбори за нея на линията на вратарското поле. И Радослав Кирилов остава непокрит на 12-тия метър с великолепно изпълнение. Дава аванс на гостите. Все едно са се събрали за първи път футболистите на Станислав Генчев. Така изглеждат и действат най-вече в отбрана, защото всичко, което казва, да получи още при изпълнението на удара от вратата. След това Октавио с едно докосване към Диков, топка на фланга и ето как хората на Тодор Янчев отново получават отлична възможност. Петрино ще стреля от движение и прави резултата 3-1. 41-ва минута на матча. Педриньо с ново великолепно изпълнение от доста сериозна дистанция, след като преди него Сид Клей и Радослав Кирио. Утвърдение, но изпраща ЦСКА 1948 с единия крак на финал. Великолепно охвана топката Педриньо тук. Макар и Бабокар Гае да получи някакви шансове за реакция, все пак тук говорим за затруднена видимост, за много силен шут близо до оградата, така че в никакъв случай вратаря на Локомотив София не може да бъде винен, докато